Ние сме от партия Русофили за възраждане на Отечеството. Ние отказваме да избираме между Запада и Изтока. Искаме пълноценни отношения и с Запада, и с Изтока. Убедени сме, че геополитическата ориентация на България е погрешна. Ние сме за излизане на България от НАТО, защото тази военна организация ни тласка към война. Тя е заплаха за националната ни сигурност. В основата на нашия патриотизъм е разбирането, че добрите ни отношения с Русия са задължително условие за успешното ни бъдеще. За да отстояваме своите позиции, своите ценности, ние се нуждаем от вашата подкрепа. Подкрепете нашето убеждение, че Русия не ни е враг и че България е по-силна с Русия. На тези избори подкрепете ни с бюлетина номер 25.